Здравейте отново! В предишното ми видео, посветено на лечебната ружа, споделих с вас една рецепта за чай против пресипнал и уморен глас, в чийто състав присъства билката подбел. Подбелът е тревисно многогодишно растение, представител на семейство сложноцветни. На височина може да достигне до 30 см. Има широки между 10 и 20 см листа, с сърцевидна форма или форма на копито. Дръжките им са относително дълги. Долната страна на листата е покрита с белезникав мъх. Коренището на подбела е пълзящо, добре развито и може да достигне до 2 метра дължина. От него напролет израстват стъблата на растението. Цветовете са разположени на върха на всяко стъбло. Ярко-жълтото съцветие с големина около 2 см се състои от двуполови с форма на тръбичка цветчета в центъра и разположени по периферията женски цветчета с формата на език. Подбелът е родом от Европа, но е широко разпространен в Азия и Северна Африка. Разпространен е и в Северна Америка, но там се счита за инвазивен вид. У нас се среща в цялата страна до 2100 метра надморска височина. Расте върху песъчливи влажни почви около реки, мочурища и блата. Растението съдържа различни полизахариди, слуз, танини и горчиви вещества. Съдържа още витамин А, витамин С, сапонини и инулин. Подбелът е силно ефективен при кашлица с различен произход и има силно отхрачващо действие. Тези лечебни свойства на подбела са били известни още в древността. Диоскорид, Плиний и Гален са препоръчвали пушенето на изсушените листа на билката като средство срещу кашлица. Немската монахиня и лечителка Хилдегард от Бинден препоръчвала подбела при заболявания на гърлото и белите дробове. Подбелът притежава обезболяващо, противовъзпалително и понижаващо кръвното действие. Действа апетитовъзбуждащо и облегчава спазмите на жлъчните пътища. Подобрява храносмилането. Ускорява зарастването на външните рани. Оказва облегчаващо въздействие върху болезнена менструация, хемороиди и разширени вени. Използва се при лечение на гастрити и възпаление на червата. Външно се прилага при цирии, рани, изгаряния и при възпаление на очите. Преди да завършим, ще споделя с вас нещо любопитно, което много ме разсмя. Докато събирах информация за подбела, от един немски сайт научих, че големите листа на растението са много добра алтернатива на туалетната хартия. Сега ударете един вдигнат палец на видеото, споделете го с приятелите си и не спирайте да се усмихвате. До скоро!